Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Николина Васкова Иванчовска. Откъде си ти? От град Искър. От Искър. Ти имаше проблеми с забременяване. Да. Колко години ми беше? Ами, близо 6. 6 години не си могла да забременееш? Да. На лекари ходим? По много доктори, даже част от докторите ми казваха, че съм стерилна. И няма да имаш деца? Да. Като дойде при мене, аз какво ти казах? И казахте, че е възможно да стане чрез лечение. Изписахте да. Ми билки и имам момченце на години 6 месеца. Всичко си е нормално, всичко живо е и здраво, да. Палаво, обажда да. Се сега тук. Я дай да го видиме. Я дай да го видиме, да го снимаме. Я го покажи тук. Ето го момченцето. Да ти е живо и здраво. Благодаря ти много. Благодаря за лечението.